Е, маратон направо. Еми, айде до година. Е, в Пловдив има ли? Just wanna see that I'm hanging out now. You hold me. Take it now.
ще. О! Ми тук сме с дядко и жени, и не мога да бягам. Ех, винаги оправдания, винаги. Chega! Queremos tudo. Банка в кръв. Let's spin it up, go out and smash, like on my car, jump out that sofa, come on, let's get it on, fill up my cup, dai. С видеото. Точно два снимка. Айде снимка. Айде. Как няма? Аз имам страгал. Дай на турбото. Вин Дизел, не те ли уча? Махаш капачето, пускаш копчето и даваш газ. Така почти два от вието някакви снимки. Спомням, че се вижда, няма по-такова. Не дай! Не дай, върни се!
Posilno, posilno, posilno! Stipka. Silva! We'll be right back.
Papa je vaša, gospodo, taj stari pas! Da ti se! Bravo! Ako še vidu karata. Da, da. Камера на тъмно, братче, няма никаква. О. Ой, да!